че бе точно преди две седмици, цели 14 дни пауза за Пирин. След загубата от Локомотив Пловдив и последвалия отложен двубой срещу Левски, отново облича екипа на Пирин Благоевград. Ще стане въпрос и за него в хода на коментара. Да видим обаче първа атака за домакините. Спасяване на Федерико Бариус. Още можеше да излезе напред в резултата. Иван Тасев с страхотен пробив от дясно. Много добро центриране. Личен рефлекс на Федерико Бариус. Обаче демонстрирани той подобни качества в хода на срещата срещу ЦСКА в изминалия кръг. И Пирин, и Ботев могат да се върнат обратно на пътя на победите. Добра акция отново за Пирин. Кондраков вече наближава наказателното поле. Изстрел на Кондраков, греда. Ще има ли добавка? Не, защото Момчил Цветанов отново е на правилното място. Се разпише за своя отбор от началото на сезона, а тук броени сантиметри го разделиха от второ попадение през настоящата кампания. Отлични действия на Кондраков, всичко изглежда направи по правилния начин. Струва ми се без голяма доза умисъл в действията на Аймен Судано, това настъпване може да причини сериозни проблеми с здравето на противника и най-вероятно съдийската трактовка ще бъде, че застъпването е опасно за здравето и може да доведе до директен червен картон. Е в тази ситуация, уважаеми зрители, истинско дежавю за всички фенове и играчи на Пирин. Адресат на това подаване. Аймен Суда поне в началото на срещата с доста свободна роля пред двамата опорни полузащитници и малко зад Данил Кондраков. Това атака за Пирин. Бористо Тюков с отличен рейд влиза в наказателното поле. Пас към Тасев. О, какъв пропуск! Изключителен пропуск. Хвана се за главата Иван Тасев. Хванаха се за главата и почти всички фенове на Пирин тук на трибуната в сектора. Двойно подаване между Барбоса. Продължава атаката на Ботевраца. Добър изстрел на Брайан Перея. Неточен обаче в крайна сметка. Двойно подаване с Брайан Перея. Центриране на Момчил Цветанов. Спас Георгиев достига до топката. Изстрел на Спас Георгиев. Спасяване на Максим Ковальов. Ботевраца трябва да бъде отчетен от двойното подаване между Перея и Цветанов. Именно комбинация между двамата халфбекове. Момчил Цветанов и Спас Георгиев. Добър бе изстрела на Спас Георгиев. Спасяването на Максим Ковальов обаче също си го биваше, а след това различен облик на врачани за началото на втората част. Начало, което в този момент Ивелин Занев дава. Момчил Цветанов зад топката. Първия го фудър през втората част. Размина се играч на Пирин. Шанс за Стефан Велев. Нова грешка и това подаване към Брайан Пере изглежда добро. Продължението е много важно. То също е качествено на месата на Максим Ковальов, обаче за пореден път. Отново отличния момент, в който Брайан Пере намери своя съотборник. Опита да потърси далечния удар, далечния ъгъл със своя удар Марко Мажуга. Друг Брайан, само че Мендоса отигра към Жан-Пьер да Силва. Изстрел на Жан-Пьер да Силва. Коварен шут на крилото на Ботевраца. Намеса от Аюпа Буе на терена. Всичките негови съотборници атакуваха подаване в вратарското поле. Вместо това подаване Смоленски бе малко по-назад. Нов шанс за Ботевраца. Отново Смоленски. Резултат е открит. Резултатът е открит именно от Мартин Смоленски, без да изразява бурно своята радост. Трети гол в FBET Лига за юношата на ЦСКА. Легнали на тревата, невярващи на това, което се случи, а по-скоро удара на
Мартин Смоленски не бе точен, нямаше да попадне в очертанията и младия Илиан Костов ще трябва да види своето име записано като срещу графата автогол в тази ситуация. Марко Мажугас набира много сериозна скорост и вече влиза в наказателното поле. Ще може ли да реши всичко в срещата? Отново Максим Ковальов, последна преграда. Минава той на безопасно разстояние. Христо Попадин тук бе надбяган от Марко Мажуга. Остана очи в очи с Максим Ковальов, обаче Мажуга не сполучи. Грешка на Комано. И тук някъде всички надежди на играчите на Пини за нещо повече от днешната среща приключват, тъй като Ивелин Занев дава последен съдийски сигнал.